Когато сте в Англия и празнувате Хелоуин, какво правите ли я? Отиваме до къщите и чукаме по вратите и питаме за бомбони и ябълки. Така, точно на английски как им го казвате? Trick or treat. Окей, trick or treat. Я всички да кажат? Trick or treat. Trick or treat. Окей. И хората какво правят? Те дават бомбони. Така, дават ви бомбони. А случвало ли се някой път да ни ви дадат? Да. И тогава какво става? Чукаме много на вратата с вършени и сложихме кетчуп на вратата. Браво! Представете ли се, направили са номер? Какво са сложили кетчуп на вратата? Какви други номера можем да измислим на тези, които ни дадат бомбони? Аз знам, ами можем да направим така, че в една кутия да сложим човешка глава, вау! Страшно. Да не е истинска, но да е страшна. Да. Кой друго беше? Кой каза да ги сплашим? Да ги сплашим. Друго, какво можем да им направим? Да им сложим паста на... паста на стената или на бравата. Друго, какво можем да сплашим? А, на селката. Ага. Така, да подходите ли да им падне вода на главата, нали така? Да! Чудесно, много номера можем да направим, но аз предлагам по-добре да правим номера, те да ни почерпят. Вие имате ли бомбони? Да! Сега дупчетата, като ви поискат, ще дадете ли? Да! Иначе номер! И аз се приготвя веднага бързо. Да!